Здравейте, аз съм Пламен Присадов от vPurchase.net. Днес ви показвам модел, който истински излъчва авиационна естетика и свеж дух. Casio Edifice EF527D2A. Циферблат в наситено синьо с оранжеви акценти и сребристи стрелки. Комбинация, която не се вижда всеки ден и веднага впечатлява. Часовникът е с интегрирана Slide Rule функция, позволяваща изчисление на скорост, разстояние или гориво директно върху безела. С водоустойчивост от 10 атмосфери и коронка на винт, този часовник е подходящ за плуване без притеснение. С корпус от 45,5 мм, дебелина 11,4 мм и тегло около 157 грама, със сигурност няма да остане незабелязан на ръката ви. Хронограф с точност 1/20 от секунда и измерване до 12 часа. Необрайт покритие на стрелките и индексите за отлична видимост при слаба светлина. Casio EF527D-2A е часовник с полезни инструменти, авиошик, визия и надежност, идеален за всеки ден, който тръгва с мисъл към действие. Slide Rule безел, точен хронограф и синият циферблат гарантират, че няма да останеш незабелязан. Търси го във vPurchase.net, безплатна и бърза доставка, гаранция от официален търговец и осигурен сервис.